Темата, която ще ви представя, казвам се доктор инженер Силвия Кирилова, първо да се представя, от Университета по архитектура, строителство и геодезия, заедно с екипа по тази инициатива. Днешната презентация е на тема изчисляване на засегнатата площ при наводнение с помощта на спътникови изображения. Презентацията е във връзка с събитие. Защо не се ме... Презентацията е във връзка с събитие, което ще се проведе на 19 март тази година. Предпоставката за събитието е под надслов голямото предизвикателство при появи и предотвратяване на бедствия. Идеята е да се направят 4 отбора от ученици, участващи на това събитие на 19 март, като всеки отбор има отделна задача, която трябва да изпълни, и ние сме определили 4 типа отбора: отбор спътници, модел и прогноза на времето, координация, сигурност, логистика, и четвърти отбор спешна помощ и пътища. На днешната презентация няма да се спирам конкретно на бедствието наводнение, защото в следващите дни ще има презентация на тази тема, представена от професор Гаро Мардиросян, и в следващите пък няколко лекции, съответно относно видовете спътници и времето за прилитване през дадената територия или територията на наводнението, пак от професор Гаро Мардурисян, професор Лъчезар Филчев и от доктор Камелия Радева. Днес ще се спра само на презентацията, която отбор спътници трябва да направят на събитието на 19 март. Отговорността, която отборът от ученици трябва да направи, е да наблюдават спътникови изображения, да изискват ново изображение въз основа на прогнозите за времето, да изчисляват или да проверяват кога ще бъде следващото преминаване на спътниците през наблюдаваната територия от наводненията. Задачите, които учениците и в отбора спътници трябва да изпълнят, е да определят наводнената площ, да определят коефициента на нарастване на наводнението и да направят избор на спътникови изображения. Всяка една задача съответно изисква отделни дейности. За наводнената площ трябва да се изчисли площта, покрита от наводнението, разбира се, върху спътниково изображение, с чиято резолюция с отделни пиксели в площ метра квадратни, и съответно да определят и броя пикселите. Отборът също трябва да получи таблица за наблюдение на напредъка на покритата област с времето, нали, на наводнението. Съответно, спътниковото изображение е разделено на различни сектори, в зависимост от нарастването на наводнението и покритата площ от него. И изчислението трябва да се направи за всички рискови сектори, т.е. там, където наводнението е покрило залятата територия. Коефициента на нарастване на наводнението, разбира се, това е анализ на покритието на наводнението. Разбира се, е отношение между площта, покрита в действителната времева стъпка, разделена на площта, покрита в предишната времева стъпка, т.е. определят се два времеви случая, в които се определя площа на наводнението, което се съпоставя с следващата площ в определеното време от залятата площ. Този коефициент на нарастване съответно варира около единица, неговата стойност е около 1. И когато стойността е над 1, показва, че съотношението се увеличава, т.е. повече площ е покрита след същия период от време, което показва бързо разширяване на наводнението.
Когато този коефициент е под единица, показва, че покритието на наводнението пак се увеличило, но скоростта на залятата територия, водата, която залива, съответно е по-бавна, т.е. по-малка площ, покрита в действителната времева стъпка, в сравнение с съответно предишната времева стъпка. И следващата задача, избор на спътниково изображение, което трябва да направят учениците в отбор спътници, е търсене на спътници, селекция и оценка кога е получена информацията, нали, от спътника. За да постигне това, отборът получава допълнителна карта, покриваща голяма област, например карта на Европейския съюз, където е посочено положението на сателитите в орбита. Изображението показва информация за орбиталната скорост на сателитите. Също така изображението е разделено на мрежова структура, където всеки елемент има зададен размер. Ще го видите в задачата по-нататък на днешната презентация. Отборът изчислява очакваното време, през което избраният сателит ще премине над зоната на интерес, т.е. над зоната на наводнението, и времето, през което информацията ще пристигне. Цялата информация ще бъде изтеглена и изпратена незабавно на Центъра за спешен контрол. Това е на другия отбор от ученици. Както казах, няма да се спирам на бедствието наводнение и на спътниците по-детайлно, защото ще има лекции от други колеги в този екип под инициативата Copernicus for School. Задачата на отбор спътници съм направила един пример от две задачки. Какво първо трябва да се направи. Първата задача е да се изчисли дължината на пътя, разбира се, в километри. Пример е за квартал Гниляне, намиращ се в град Нови Искър, до река Искър, на основата на спътникови изображения. Фигура 1 ще я видите по-нататък в презентацията. Размерът на растерната клетка или на пиксела е определена 100 на 100 метра и да се изчисли времето на пристигане от квартал Гнилене до наводнението при река Искър с автомобил, чиято разрешена, разбира се, скорост е 50 км. Това е първата задача, която трябва да направи този отбор от ученици. И втората задача е да се изчисли площта, разбира се, в метра квадратни на наводнението при два случая. Първият случай е когато площта от наводнението се е получила в първия ден от началото на падналия валеж, и втория случай е на третия ден от падналия валеж на основата, разбира се, на спътникови изображения, които са представени на фигура 2 и 3 в презентацията. Размерът на пиксела на спътниковото изображение в този случай е 50 на 50 метра и въз основа на него се изчислява този коефициент на нарастване на наводнение, да видим дали е под или над единица, да видим дали темпа на наводнението нараства с висока скорост или обратно с по-малка. Както казах, събитието или бедствието е наводнение на река Искър. Предполагам, всички са запознати с тази случка от по-миналата година, 2023, през юни месец, когато се случило. Датата и деня на събитието е било на 17 юни 2023 година, но поради облачната покривка над този район, изображението сателитното, което е преминало над тази територия, съответно няма как да заснеме територията от наводнената площ. Затова е свалено изображение 5 дни по-късно, на 22 юни, за да може да представим нарастването на наводнението от паднатите валежи на 17
юни 2023 година. А, на фигурата е просто показан пътя от квартал Гнилене при град Нови Искър до рисковия участък от река Искър, който се е наводнил. А, това, което трябва да направят в първата задача учениците е да определят дължината на пътя в километри от квартал Гнилене до река Искър, като предварително, съответно, на сателитното изображение е разграфено на растърни клетки с пиксел 100 на 100 метра, както и бе в задачата. Съответно, трябва да се определи в километри, даден е примерно, че разстоянието примерно 100 метра е равно на 0,1 километър. Това, което трябва да направят е маршрута на пътя, нали, от квартал Гнилене до река Искър, т.е. първата фигура, която те ще получат, когато участват на събитието на 19 март тази година. Приблизителната дължина на пътя съответно ще се изчисли по броят пиксели, покриващи пътя. Сами виждате, пътя е червената линия, а пикселчетата са оранжевите квадратчета. Идеята е тук те да преброят съответно броя пиксели, които обхващат пътя, и да ги умножат по дължината, която дължина съответно те ще определят чрез линия. Така се определя пътя, по който би трябвало да се стигне от квартал Гнилене до река Искър. И разбира се, като се използва автомобил с разрешена скорост 50 км в час, можем да определим по формулата долу скоростта, нали, за достигане от квартал Гнилене до река Искър и съответно времето на достигане до зоната на заливане от река Искър. Разбира се, в часове, в минути, в зависимост от преобразуването на мерните единици. Това е първата част от задачата, която учениците в отбор спътници трябва да направят. Следващата задача е трябва да определим площта на наводнението, както казахме, в две времеви зони. Определили сме тези две зони да бъдат в първия ден от падналите валежи и в последния, третия ден от падналите валежи върху тази територия. На фигурата е представено, поради това, че факта не можем да свалим изображение от Сантинел-2 с добра видимост на залятата територия или на случилото се събитие тогава. Визуално сме представили възможността на първия ден, как би се развило наводнението в първия ден от падналите валежи тогава. Трябва и съответно да определят и учениците тази площ. След това, което другата времева зона е в третия ден от падналите валежи, трябва да определят и тази площ. Също, пак казвам, поради невъзможността да се свали изображение на деня на наводнението или дори и 3 дни след наводнението, сме направили визуално представяне какво би се случило, нали, на третия ден. Учениците съответно трябва да определят и тази площ от наводнението на третия ден, за да може да определят този коефициент на нарастване на наводнението в рамките на тези 3 дни. Какво трябва да... те съответно ще получат и съответно какво трябва да направят? Ще получат изображение с двете зони на заливане в първия и в третия ден от падналите валежи, като съответно пак
сателитното изображение ще бъде разделено на мрежа от клетки, а, чието размери на тази решетка ще бъдат 50 на 50 метра, т.е. тук е по-подробна ще бъде, за да можем по-точно да определим и площта на наводнението. Съответно, площта на пиксела в случая ще бъде 50 по 50 или 2500 метра квадратни. Обръщам внимание, че и сами може да видите, че площта на наводнението, дали в първи, дали в третия ден, не обхваща конкретно пикселите. Виждате, че има пълни пиксели от залятата част от наводнението и да кажем пиксели, които са половината обхванати. Затова тук и бройката е редуцирана на пикселите спрямо тези, които са изцяло покрити от наводнението и пиксели, които са частично покрити от наводнението. Тоест тук учениците трябва да преброят тези два типа пиксели и да определят тяхната бройка. И съответно по площа ще определят и площа на залятата територия. Ето как в случая изглежда, или това е фигура едно от задача 2, как изглежда сателитното изображение, което те трябва да разчетат с наводнената част от река Искър край квартал Гнилене в първия ден. Т.е. формулката е съвсем проста за решаване. Броят, какво включва тя? Броят на пикселите, които обхващат изцяло на наводнението по площта, нали, на пиксела. Плюс съответно броя на тези пиксели, които не са обхванати изцяло от наводнената част и разбира се разделено на половината на площа. Площа беше 2500, т.е. тук ще я разделим на 2. Така по този начин получаваме площа на наводнението в първия ден от събитието, което, нали, е част от изчисляването на темпа или коефициента на наводнението. Следващата задачка или следващата карта, която учениците трябва да разчитат, това е площта на наводнението в третия ден. Формулата е аналогична на предходната, т.е. на първия ден, само че тук вече броят на пикселите ще бъде по-голям, защото залятата територия е по-голяма, т.е. валежите, които са си заваляли, са формирали по-високи водни нива и съответно залятата територия е по-голяма. Казах, че формулата е аналогична като предходната. Пак брой пиксели по тяхната площ, броят на пикселите, които не са изцяло взети от наводнената територия, умножени, разбира се, по половината от тяхната площ. Казахме, че спрямо тези площи в първи и в третия ден, трябва на базата на тях съответно да изчислим и коефициента на нарастване на наводнението, т.е. вида на задачата, която се вижда на фигурата. Двете заляти територии от двата дни, изразени чрез коефициента на нарастване по тази формулка, която виждате. Разбира се, в числител разликата между третия ден и първия ден върху площта, образувана в първия ден. По този начин ще определим коефициента на нарастване на наводнението и ако излезне, както казахме, той варира около единица и ако е над единица, това означава, че покритата площ е по-голяма от наводнението, а когато съответно стойността на този коефициент е по-малък, съответно площта на наводнението е по-малка
И времевата стъпка в този случай превишава времевата стъпка от предходния ден. А, Това е резултат от тези две задачи на учениците, които трябва да направят на събитието на 19 март по тази инициатива Коперникус for School. Ако имате въпроси, съм насреща. Благодаря ви за вниманието.